Пуснах voice chat. Чуваш ли ме през играта? Да. През играта? А чувате те? А ти, аз тебе не те чувам. Вече трябва да ме чуваш. Пускам игра. Пускай. Така, сега тестваме зоомлърките. Ето, виж, че има зоом, Крис. Аре, да направим една пробна. Искаш ли? Ей, има зона, давай. Ама защо си направил? А, да. Аре, ще струши материал. А, аз нямам материал. А и аз си туша. Трябва да направиш да стартваме с 500. Абе, знам. Ама са си струши. А, не, брат. Аз взема по колко взима? 7%. О, фак ю. Да. Не! Ей, как съм прост. Ей, що си направил да се респаунва? Не знам, пише Last Ending Queen. Аре, ендам ги. Сега ще умра. Ендинг е има и направи да няма респаун. Как да го направя? Сега ще ти кажа. Чай, че нищо не чум. Стана, добре, стана. Тъпата игра, бате. Чакай първо да направя такова. Материал да не пуска. Аз не чувам нищо от тъпата игра. Аз малко чувам. Аз не знам защо не чувам. Брат, буквално не мога да си чува играта. Не от тук. И как да напуста да ни дава материал? Пише Starting Material, си избираш колко. Не пише Starting.